Ако държите дълга позиция в злато, залогът ви е, че златото ще поскъпне. Колкото по-висока стане неговата цена, толкова по-голяма е вашата печалба. Трябва ми човек като тебе. Човек, който познава теорията, но с различен подход към нещата. Моля те, убедим се. Управлявани от мен фонд е една кошница, в която се събират парите на различните инвеститори. Ще се състои бизнес събитие, което представлява интерес за нас. Дами и господа, Виктор Ангелов. Борсите имат свои собствени правила. Какъв е този палячо, дето развива празни теории, бе, баща? Това момчето на Стефан, нали? Стой далеч от него. Ти си напил повече от 60% от парите ми в интернет компании. Ще загубя всичко. Искам това копър да си получи заслуженото. Моля те да измислим нещо. О, повярвай, ще измислим. Добре дошъл в кораба, майка. Това Найден. Голямата уста. Това е Барбатов. Ицо. Бив ченчеджия. Обича акциите, обича жените, което го прави най-голямото клише в нашия отбор. Действате. Сигурен съм в това, което сочат цифрите. Браво, мачче. Виктор, че работи с размаха. Той е пълен нещастник. Егоцентрична и претенциозна кучка. Много добър замах. Притежавате форхенда на Шарапова. Арестуван сте по обвинение за пране на пари. Събирайте се всички в офиса. Веднага! Не следваш елементарни правила! Take my advice. Spend time with your family. Money, money, money. Always money in the rich man's world.